Дами и господа, този поздрав е специално за Асен Андибари, Франция. Хайде, Асене, наказвай, брат! Не сте оцелели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете Асен още и ще има шамари. Копелета долни от източна страна, да не ви накаже рязко в нощта. Ляв десен и от Асен ще си отнесе. Не се бави с Исус, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Исус на интересен, да не падат зъби като листа на есен. Пазете се от Асен, влезе ли в фаза, мачка всичко живо, нали ви каза? Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Исус лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети, от Асен още два юмрука. Не сте оцелели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете Асен още и ще има шамари. Копелета долни от Асена страна, да не ви накаже рязко в нощта. Всеки знае и говори за Асен с респект. Добър е, но и лош, такъв си е до днес. Не се закачайте с Асен, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да ви качи. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Асен, ела. Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Асен лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети, от Асен още два юмрука. Не сте оцелели. Интриганти, филмари, злобари, дразнете Асен още и ще има шамари. Копелета долни от Асена страна, да не ви накаже рязко